Добре дошли, коледари! Да сте живи и здрави! Стопанино, това са най-хубавите коледари на село Пателеница. И зато и толкова много гости са дошли да ги видят. Сега коледарите ще ви поздравят всички с тяхните пожелания. Стопанино, ти като стопанин на къщата, трябва да ги почестиш с червено винце. Я да чуем сега ти какво ще кажеш на коледарите. Айде, коледари, да бъдете добри ученици, да бъдете добри деца, да слушате родителите, дядо Коледа да ви принесе много подаръци. Здраве! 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 Здраве, стопанина! На момата ти желаем има добър стопанин и точка като соната и работлива като пчелата. Речена родина да бъде! Да бъде! Здраве, стопанина! И желаем юнака ти на изпърта пчелата, пръста пчелата. Речете дружина да бъде! Да бъде! Здраве, стопанино! Днес ти желаем пълни хабари, съдби, което към добренци, речете дружина да бъде! Да бъде! Здраве, стопанино! Леко коледа, да получи се и само чрез отбрана, речете дружина да бъде! Да бъде! Здраве, стопанино! Леко колкото листа по дървото, толкова парички ти се сърце, речете дружина да бъде! Да бъде! Да сте живи и здрави, коледари. Сега по стар български обичай, айде, Филипе, елайки да пожелаеш на стопанина. Отваря се, Филипе. Това е толкова сняг, нали? Аз сега не си какво ще пожелаеш. Айде, Филипе, здраве, добре дошъл. Здраве, стопанина, на тебе, който се желаем здрави и да речете родина да бъде. Да бъде! Браво, браво, коледари. Дайте да сложи стопанина къщата на мачичката, стопанката на къщата, по стар български обичай, ще почести всички коледари. Но ще сложим всичко в торбата и те по братски после ще се поделят, нали така? Съгласни ли сте, гости? Вие съгласни ли сте, коледари? Да! Значи слагам и в торбата всичко. Айде, Мите, разтваряй голямата торба. Давай, Мите. Помагай си, госпожо. Мале, каква родовска торба има тук. Мале, той стопанина сигурно от родопите някъде дошъл. Зато и турбата му е така. Мамо, Маша, ти какво ще кажеш? От родопите ли е турбата? Да сте живи и здрави, коледари. Другата година пак да дойдете с много нови пожелания. Хайде, да ви е сладко. Много ли ще е тежко? Мите, да ви измъчиш. Господине, че ти добри гости, добри гости, коледари. Нося добри дари, коледарски. Браво! Видели го, Филип? Да! Дайде, стопанино. Отивайте да посрещате другите гости там. Добре, След това пак довиждане, до после.